Има кой ще прави, искаме снимки да има. Ще напред. Чакай сега, така ли трябва да държи? Да, на камера си. Да. Сега за изляза вънка. Ти отвънка да може да Да. снимаш. Айде, нали си Я, задръж малко да се обуя. Да се облави ли? Обой са, майко ти. Цветята, сега ще си сложи в чантата. Чакайте. Оправи се време. Тези цветя слагай ги в чанта. Дай. Дай ги. Да се облескама. Айде по-бързо, лето. Дигна ли ама? Тази беланката. Чамата изкара. Чакай, дай сега. Майко, лето сега малката ще си кажа. Сега ти обуй се, лете. Да. От вратата трябва да си. Дете, ще държиш ли како? Ти после да я обличеш. Вила да я обличеш. Аз ще облича. Аз всичко ще изям. Какво трябва да направи? Служи я на земята легнала. Легни, нищо ни паша. Бабо, чакай така. И така му Ниса. Чакай, лете. Сега както ти е удобно. Взимаш. Тя се спа. Вече знаеш, Величката е уча. Ай, сега отбирайте. Три пътя. Никой не ви каза, на вас не направихте. Взимаме еврейче, ще я дам християнче, кажи. Ще върви християн. Така? Ай. Обърни се да те взели камерата. Нали да не направихте? А сега остави я нея. Айде сега, Гошко, да видим как ще стане. Гошко сега. Чакай. За ръчичките го. От главата по главата. Айде, ще вземем еврейче, ще го върнем християни. Айде, третия път да се. Виж стотинките. Айде, лети сега. Дай на пауза да ударим да може да таковаме. Чантата.